И хора, сега ще трябва да бия 8 пирата. Крисито вече е убила 4. И... Всичките убих. Да, вече е убила всичките. Защото аз тук докато се намуткам. И сега ще натисна после, натисни question и натисни бруте второто след пиратите. Аз ще натисна бруте и ще те чакам, ще гледам сега докато ги биш, като ги не набиеш, ще чаме на другото. Добре. Аз сега трябва да ги бия. Ох, първия пират. Те са 35 левел между другото. Така съм 81. Аре бе. Най-добра приятелка. На мен не ми трябва помощ. Аз мога сама да си ги убия. Те са много слаби. Не, нищо искам да ти помагам, наредвам. Да. Кристо винаги иска да ми помага. Хора, пишете в коментарите кого най-много обичате. Ако обичате най-много Кристо, пишете коментари. Ако мен най-много обичате, съберете 26 лайка някъде. Ако обичате мен, пишете хаштаг Криси. Ако обичате Вики, пишете хаштаг Вики. Да, така ще направим тогава. Колкото лайка искате, слагайте, на мен ме интересува. Само да не... Убили 8 пирата? Да. Натисни Брутес. Брутес е почти същите пари. Къде са те? Ги там. Що уби? И аз искам да бия. Че биш. И ти ли си взела квест за Брутес? Да. Някой си взела квест. Айде. Станаха ми още 5. Ти всичките ги вземаш. На мен ме останаха 2. Хубаво! Станаха ми още 4. Остана ми още 1. Аз съм готова да проведа. Нали сега помагам на Викито. Готова си. Но да побързат, да не отвъд. Станаха още един. Още един. Готово. 82 левел. Готино. И сега преминаваме към най-големия бос. Боби! Да. Който само един така, че който подни. Вики, аз мисля, че като натиснеш типи на Боби, мисля, че и двете ще получиме. Сме го